Здравейте, приятели на Electric Shop. Днес ще ви представя тази готина машинка за полипропилен тръби. В комплекта има рулетка, чистограмче, отвърчица и резачка за полипропилен тръби. Вдига от 0 до 300 градуса. До 2 цола имаме рингове. И най-важното 1500 вата на 2 нагревателя по 750 плюс прецизен терморегулатор. И така, продавах я на един клиент тук преди известно време, беше зимата още. Дойде на следващия ден и ми се похвали как навънка на минус 2 градуса, включено на втора степен на 1500 вата и си запои от тръбите без никакъв проблем. Готина е машинката, цената е почти нищожна, ако работите сериозно, за 108,78 лева. Знаете къде ни намерите: в Сливница на улица Паисий Хилендарски 20 или на телефона ни 0896244354 или в социалните мрежи да ни пуснете лично съобщение. Ще изпълним вашата поръчка. Хубав и успешен ден на всички!